Хвахалов, ти си. Сега видим пленени ще има ли? Айде, който иска да гледа. Откъде ги? Кой ще го прави сега? От кристия сайт. Тази бивита. Всички ви се случила? А? Ето в колите вече. Той е готино да е около нас. Той е готин. Да, викам, много е готин. Единият вариант е стопчета, единият... Давай. Някой чел ли инструкциите, че има някакви надписи тук? На китайски! Да не е истинска. Да не стане си останеме по местата, е така. Да се разбереме. Следващата неделя само да се берат оръжията. 7 секунди. Е, тук падна едно топче. Е, тук. Ево, пошихте кучето. Това е с грах, бе! Тия са с грах. Стига!